Аз съм в шок. Това използваме бебешка пудра. Това е то. Така го прави. Много съм скарала с филипинската култура, но това нещо не мисля. Аз мислех, че е тренд, не мислех, че наистина го правят. Моля някой да ми напише, нали, дали това е истина. За филипинския си грим тя използва буквално само 3 продукта и изглеждаше много добре. Един от които беше сеце крема на Панацея, който и аз ползвам. И го обожавам. Това е продукт, който използва тинт на Benefit. Аз имам това, което е нещо като тинт. Не е на някаква марка, но си го ползвам от време на време. Излагах. Аз не харесвам тинтове. Въобще. Така, слага го на бузките за руж и на устните след малко ще сложа за цвят. Слагаме и на устните. На мен това няма да ми отива, от сега казвам. Просто съм си го слагал и знам как ми седи. Точно така. В принцип, като го сложите този балсам, ще да кажа, тинт, трябва да махнете горния слой. Обаче аз така го сложих, че просто нямам думи. Буквално... О, шет! Не знам просто как да си сложа на ръцете. Нямам къде да си сложа на ръцете. Няма как да се случи. Добре, окей, сета. Мале, това е скандално. В интерес на истината, без абсолютно никакъв филтър, приближавам. Кожата ми изглежда супер бърната. What? Харесвам ли се с този грим? Не. Може би... Не знам. Да, харесвам се, но може би без устните. Просто тинт на устни не ми седи. Просто не изглежда окей. Но пък ми беше много интересно да пробвам да запечатам грима си с бебешка пудра и ми харесва. Бих ли го правил всеки ден? Може би не. На края на видеото, между другото, тя каза, че те така го правят, т.е. че си запечатват грима с бебешка пудра. И щом тя го каза, значи наистина е така. И аз съм шокиран. Не знам, напишете в коментарите вие какво мислите.